Здравейте, приятели! Както обещах наскоро да разясна как стават нещата с шладисването на гъби. В случая, тук става въпрос за манатарки, микоризни гъби. Не е, както обясни Влади Илиев наскоро в едно видео, реже пънчетата, засажда ги в лихи и така нататък. Точно така става, обаче за немикоризните гъби. В случая бяха печурки. Тук вече говорим за манатарка. И набързо само имаме кошница с разсад, с калеми. Имаме тук густоприемници, които съм си подготвил предварително, които ще я шладисвам. И тук. Така, оставям, започвам да обяснявам, да не изпадаме в големи подробности. Както казах, имаме бронзова манатарка. Имаме и сиво-жълта манатарка. Отрязваме. Ето. И на мястото на пънчето, където остава земята, слагаме бронзачето. Правим с леки въртеливи движения и съвсем леко притискаме, за да не нараниме двете повърхности. От тук нататък оставяме за 24 часа. След това трябва да имаме също подготвен, както казах, 10% разтвор от мицеларна вода с сълзи от охлюв, задължително гол охлюв, между другото. И слагаме 3 капки отгоре на шапката. Понеже гъбата, знаете, тя е 90% вода, изсмуква, изпива мицеларната вода със сълзите от охлюв и започва да пуска корени вече долу. И завладява целият мицел на сиво-жълтата манатарка. Ето тук има и други. След това вече няма да излезат сиво-жълти манатарки, понеже е колонизирано всичко. И ще берем бронзаци. Друго, което искам да наблегна, че хубаво е гората да е частна, в случая както е при мен, понеже ако ви види някой като че чака, той си дяволче, ще мине и ще ви обере калемите. И после знаем какво ще събираме. Долу-горе това е. Между другото, идеята е патентована вече. Скоро ще обясня и други неща, как да берете гъби на кичури манатарки. Вместо по единични бройки ще си берете на кичури по 2, по 3, по 4, по 5, по 6 и така нататък. За сега от мен довиждане, че ме чака доста работа, има доста калеми за поставяне и поздрави от Корковата гора.